Специално неговия брат направи тази купа, който спечели най-шумен мотор. Тази игра, която се е позитивна на Дени, спечели тази готина купа за спомен. Памет на Добримир, дами и господа. Един много добър истински моторист. Има ли още шумни мотори, шипати? Я ли искате тази година купа? Я ли искате? Сега се надяваме нашия брат Добримир да ни е чул. Така, пичове, сега започваме от червената Хонда. Щом каза старт, публиката ще определя с аплодисменти на кой е най-силен мотора. Така, пиче с червената Хонда. Давай! Черната Сузуки да го чуем и него! Аплодисменти за Сузукито! Черната Ямаха! За Ямахата. Синьото Сузуки ли това почва? Сузуки, естествено. Аплодисменти за Сузукито! До сега Сузукито води. Да чуем АТВ-то! Аплодисменти за АТВ-то! И сега да чуем черната Хонда. Не черната Хонда. Аплодисменти!
Дами и господа, вие сами виждате, че черната Хонда води за сега. Така, да видим, така, да чуем червената Хонда, номер 26. Давай, пич! Така, за сега мисля, че може да се после ще го почне. Така, си черната Сузуки. Дай! Пича, по всичко си личи, че черната Сузуки води. Така, Хондата да чуме. Така, полусети. Да чуме следващия мотор. Така, да чуме следващия мотор. Така, аплодисменти. Има ли друг мотор? Така, пичове. Оставаме черното Сузуки. Оставаме черната Хондата Сори Мотара. Червената Хонда. И гърмежа при малко как гърме това момче. Така, запалете по-отделно, пак почвам от червената Хонда. Дами и господа, колкото повече аплодисменти, който най-много ви хареса, искам най-много да викате за него. Така ще определиме кой печели тази купа. Дами! Аплодисменти! Напали Сури! Така, да пали иската, черното Сузуки, аплодисменти за Сузуки. Така, пича другия мотор също е шумен мотор, повече шума е от пукането. Добре, искам да го запалим пак и другия мотор. Единствено се добре. Така, може ли последно да запалите двата мотора заедно и след като пофорцирате много малко кратко време, елате двамата при мен на сцената.
сцената, ако обичате. Иво, айде по-бързо, че има много награди, не знам кой ще ги взима. Само ще помоля колкото и да не иска брата на Дени, Кристиян, да се качи на сцената да връчи лични. Моля те. Може би вече разбрахте нашия клуб с какво се занимава, опитваме се да помагаме на всичките и да всички са ни благодарни. Това е брата на Дени. Аплодисменти, дами и господа, аплодисменти. А другия наш приятел, който пак е много силен, получава едно гърне от Емил Мато и Ахило. Аплодисменти за него! Аплодисменти, дами и господа, аплодисменти с тези момчета. Пак казвам, тази игра е в памет на нашия брат Добромир Добрев, номер 518.